Значи много държа на географията на жената. Жената е под 18 години, трябва да е като Африка. Полутива и полуоткрич. Ако е до 28 години, трябва да е като Япония. Силно развита и отворена за търговски преговори. Ако е на 38, трябва да е като Германия. Полуразрушена от войната, обаче все още желава място за посещение. И на 68 като Албания. Всички знаят къде се намира, обаче никой не иска да ходи.